Данка, ако искаш се мютни, братле, докато не...
Здравейте, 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 приятели! Изключително ми е приятно да ви приветствам отново тук в петък, в петъчното шоу, наречено The Friday Checkout. С мен Евгений Йорданов, вашият водещ представител на компания CloudCard и пред вас търговците, които са част от екосистемата за електронна търговия, наречена именно със същото име CloudCard. Това шоу, което се казва The Friday Checkout, е вашето шоу, където в рамките на един час, час и половина, всеки петък от 5 часа, ние се стараем да се събираме с вас, да си говорим за електронна търговия, за вашия бизнес и за всички неща от екосистемата на електронната търговия, които да ви помогнат да работите по-успешно и да направите бизнеса си така, че да полети нагоре в космоса, благодарение, разбира се, на както на софтуерът CloudCard, така и на партньорствата и взаимоотношенията, които ние сме се постарали да изградим, именно за да може вие да правите по-успешен бизнес. Преди да продължим и да ви разкажа за какво ще си говорим днес с вас, нека да ви кажа отново да не забравяте, че разполагаме с така нареченият маркетинг календар, който в рамките на 150 страници ние сме събрали нашият ноу-хау в рамките на последните ни 15 години в сферата на електронната търговия, на маркетинга, и сме ви го предоставили абсолютно безплатно целият маркетинг календар за 2021 година. Като от вас единственото, което се изисква, е да се свържете с вашия Customer Success експерт на нашия телефон и да си го поискате, деца вика, абсолютно и напълно безплатно, за да можете да правите правилни и добри маркетингови кампании през новата 2021 година, колеги, разбира се. И като цяло това, което мога да ви кажа, е, че този маркетингов календар включва всички по-важни празници, които фактически които вие да можете да включите, как да го обясна, така че да покривате най-важните сегменти на вашата търговия и какъв вид промоции да правите през 2021 година, така че да успеете да затворите максимално много сделки с максимално много клиенти и, разбира се, както всички ние обичаме, да имате минимално количество пропуснати ползи или така наречените изоставени колички. Това, за което ще си говорим днес обаче с вас, всъщност е свързано малко или много повече с една сфера, която много от вас не са запознати дори, която се нарича Fulfillment, за която ще си говорим, пак казвам, през цялото събитие днес по някакъв начин. Подготвили сме ви много интересен гост, каза се Даниел Титюков, който е така основател на един от най-големите фулфилменти в България, наречен Big Arena. Наш близък партньор и приятел, с който сме имали така имаме дългогодишни бизнес взаимоотношения и множество клиенти помежду си. Но преди да започнем разговора с него, искам да минем отново, както знаете, във всяко едно събитие The Friday Checkout преглеждаме различни видове новини от сферата на електронната търговия и свързаните, естествено, маркетингови и други дейности, които са се случили през и така в рамките на тази седмица. И деца вика, преглед на печата, колеги, да го видим и него съответно. Първата новина идва от колегите от DIRBG, като естествено това, което всъщност се говори в тази новина, е свързано с това колко средства получи бизнеса от антикризисния пакет на правителството. Както сами знаете, правителството отправя такива помощи. Ние, включително самите ние от CloudCard, също заедно с изпълнителна агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, имаме ангажимент именно с възможността и нуждата да помагаме на малкия и среден бизнес, на хората като вас, които желаят да стартират, тъй като има и такива сред вас, не сте само активни търговци, има и такива, които те първо стъпват и влизат в обувките на търговията, така че опитваме се да помагаме. Новината, която от DIRBG в момента споделят, е свързана с, отново пак да кажа, средствата за бизнеса от антикризисния пакет.
Министърът на икономиката Лъчезар Борисов обяви, че над 700 милиона лева, част от антикризисния пакет, вече са достигнали до българските предприятия и физическите лица, като политиката на правителството по време на кризата е насочена към въздействие върху всички фактори на икономическия растеж, потребление, държавни разходи, инвестиции и мерки за насърчаване на износа. Борисов посочи, че са изплатени средства по процедурите за микро и малки предприятия над 190 милиона лева към близо 24 000 предприятия, както за транспортния сектор, за малки средни предприятия от туристическия сектор и други. По думите му, договорени са още над 300 милиона лева по процедурите в подкрепа на средните предприятия и за подобряване на производствения капацитет на малките и средни предприятия, по които вече тече сключване на административните договори и след отчитане се преминава към плащане на целия размер на одобрената безвъзмездна финансова помощ по проектите. Така, преди да преминем нататъка към следващата новина, която също е не малко интересна, бих искал така да ви покажа за тези от вас, които са стартиращите първа или искат да стартират нов онлайн магазин, освен този, който вече имат по някакъв начин. Това, което бих могъл да ви покажа в случая, е този уебсайт, който е на изпълнителна агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, колеги. Където тук ние правим заедно с държавата една кампания, наречена Успешни заедно, развий своя бизнес онлайн. И в тази кампания CloudCard и държавата раздават над 115 безплатни онлайн магазина с помощта на Банка ДСК и на MasterCard, които застават заедно зад нови бизнеси, които искат да стартират тепърва. Така че ако имате желание за нов онлайн магазин, вие имате възможността да се възползвате от такъв през държавата. Но това е, има специфични изисквания и програмата, както знаете, като е държавна, има така различни срокове, етапи. Кампанията е до 1 април, така че ако искате да кандидатствате, има как да го направите. И съответно има стъпки на действие и така нататък и така нататък. Както знаете, има как да се възползвате, започвайки с попълването на тази форма. И съответно, преминавайки напред по цялата верига, нека да преминем към втората новина, която идва от колегите от TechNewsBG, която е на тема, може би вместо да се телепортираме, само ще се холопортираме. Какво е това холопортиране? Някой има ли представа? Напишете в коментарите, ако знаете какво е думата холопортиране. Надявам се, така, ето имаме и поредните хора, които се включват. Ето го и Георги. Здравей, Георги. Радвам се да те видя отново на нашето събитие. Благодаря ти за включването и участието. Задавайте своите въпроси, свързани с доставки, fulfillment и други услуги, свързани с дропшипинг. Днеска това е темата. Но преди да стигнем до нея, да се върнем обратно към новините. Бизнес срещите с колеги от цял свят без скъпи самолетни билети, командировъчни и сложно планиране вече са реалност. Както знаете, включително и това събитие се случва изцяло онлайн в момента и ние именно по този начин реално успяваме да си говориме с вас. Вие да задавате своите въпроси, ние да отговаряме на тях, разбира се, в реално време. Аз и моите колеги и нашите гости, които винаги са с нас всеки петък, успяват да се включат и да отговарят именно на вашите въпроси, които вие сте задали, както през седмицата, така и наживо на самото събитие. Но това се случва благодарение на различни, много различни технологии. Най-новата от които се нарича Mesh на Microsoft, така, благодарение на която хора от различни краища на света ще могат да общуват заедно и да присъстват в кавички на едно място чрез виртуална реалност. С помощта на специални очила, така с които се поставят на главата на потребителите и те ще се умеят да управляват своя холограма в реално време на определено място, където е срещата. По този начин приложението
Teams, което знаете Microsoft Teams, вие сте го чували, ще стане още по-интерактивно. Не просто аватари, а самите хора, използващи платформата, ще се пренасят под формата на пиксели. Единствените недостатъци на Mesh на този етап са цената за устройство на заглава и неудобството, което възможно да предизвика. Което, разбира се, за вас като търговци би могло да ви даде възможност, както в момента се случва този лайв заедно с вас, така и в някакъв етап, сравнително скоро време, някои по-иновативни сред вас да измислят вариант и начин да използвате такива технологии за виртуално представяне на вашите продукти. Тоест не само на лайв да казвате, ето тук така имам един продукт, нали, това е продукта, нека да го видим, та-та-та-та-та-та. Друго е да успеете да го покажете същия този продукт и дето се вика в виртуална среда, където много различни хора да вземат участие. Има и много различни продукти. HoloLens, който е на Microsoft. Има такива, които са и на Facebook. Разбира се, знаеме за тях и сте ги чували. Със сигурност те са най-известните продукти за виртуална реалност. Но да не влизаме в детайли, идеята е, че вие като търговци трябва винаги да мислите и да разсъждавате за това как да ангажирате все повече и все повече и все повече и по нови иновативни начини, дали ще е с TikTok, дали ще е по други начини, дали ще е с това холопортиране, за което ви разказвам, вашите клиенти, за да може да вдигнете вашите продажби и да продавате повече. И именно посока на ангажирането на повече е и следващата ми новина, която идва от Manager.bg на тема разкажи, ангажирай, продай. Няколко златни съвета относно създаването на онлайн бранд, които всеки търговец е желателно да прочете, са: 1. Третирайте потребителите като инфлуенсъри, защото те, именно те са гласа на бизнеса, неговите адвокати и хората, заради които съществува. 2. Превърнете съществуващото съдържание в нещо ново. Не е нужно да се прекарват безсънни нощи в мислене на изцяло нови стратегии. Понякога е просто добра идея да преизползваме нещо, което вече сме създали като съдържание. От нашия блог, от нашите социални мрежи или успешна кампания, които са пожинали успех, като ги представим с нова визия. Резултатите са почти сигурни. Правете тестове, грешките са нещо нормално, е точка 3. И водят до успешен резултат накрая. Затова е добре да създаваме различни версии на заглавия, оферти, комуникация с потребителите, за да достигнете до най-търсения вариант на клиента. Отново пак да кажа, ангажирането на клиента по всякакви възможни начини, дали ще е като от предишната новина, няма значение, но иновативността ще ви разграничи и отдели от останалите всички, които са хиляди търговци и десетки хиляди в Amazon и в eBay и къде ли не по други различни платформи. Вашата именно иновативност, колеги. И говорейки за иновативност, трябва да знаете, че и самите платформи също се апгрейдват и работят в посока именно на това да ви дават нови опции и възможности. И съответно, последната новина за деня е тази, която идва от колегите от Twitter, където всъщност се разказва, че Twitter тества нови опции за електронна търговия в постовете си. От компанията тестват начини да интегрират повече бутони към твитовете или така наречените постове на търговците, които искат да публикуват новини относно магазините си. Това, разбира се, е много по-работещо за чужбина, както знаете, че Twitter не е най-силно разпространената социална мрежа в България, но въпреки това трябва да сте наясно, че има почва и у нас, но тъй като днеска и по време на фулфилмата ще си говорим за международни пратки, за международни неща, трябва да знаете наистина, че в чужбина, всичко на запад от България или на запад, да кажем, от една Полша, много сериозно е застъпен Twitter, особено в англоязичния пазар. Така че, повярвайте ми, тази социална мрежа е много важна и интересна, особено ако бихте искали вие да продавате там.
Така че тази новина за тези тестове, особено ако искате да продавате в UK, в US и на всички останали такива места готини, които всъщност имат много сериозни пазари за тях, можете през CloudCard да правите толкова много различни други видове интеграции, като когато Twitter решат да пуснат подобно нещо, ще имате такава интеграция и с Twitter, разбира се, както можете в момента да вдигате съвсем спокойно магазини в Facebook, в Instagram, в Etsy, в OLX и в тонове различни платформи. Както помните, миналата седмица колегите от OLX се включиха именно на това шоу The Friday Checkout, за да ни разкажат за най-новите, най-големите новости, които в момента пускат самите OLX и за новата интеграция, която вие, като търговци, използващи платформата на CloudCard, може да се възползвате от тях. Постовете в Twitter няма да са статута на платени реклами, а по-скоро опция за последване на профила в социалната платформа. Предвижда се този нов вид твитове да предлагат и опция за покупка, но на по-късен етап. За сега основната идея е да се популяризира онлайн търговията и комуникацията между търговците и клиентите в Twitter. И с това като цяло се изчерпва сегмента с нашите новини, които знаете, че аз по някакъв начин обичам да ви разказвам във всеки петък, за да сте запознати с най-новите иновации, не само да ги имате интегрирани във вашия CloudCard, но и да знаете какво случва на ниво като цяло с екосистемата. Какво случва с Facebook, какво случва с Google, какво случва с всички останали платформи, които вие като търговци трябва да използвате, за да бъдете максимално успешни. И говорейки за максимална успешност, бих искал с най-голямо удоволствие да ви представя новата функционалност на CloudCard, едно ново приложение, за което ние ще ви изпратим повече информация и на имейл, разбира се, но можете вие да прочетете в момента съответно във вашия помощен център, както ние го наричаме на български, или още Help Center. Новото приложение е наречено генератор на XML Feeds. И зачитам, колеги, тъй като е важно да знаете за какво става въпрос. Приложението генератор за XML Feeds е изключително полезен инструмент и е предназначено за всички търговци, които имат голяма продуктова гама. Разполагат със стока на склад, работят с дистрибуторска мрежа и имат нужда от различни фидове, които да се обновяват и подават от платформата CloudCard през кратък времеви интервал. Това приложение е заместител на приложението CloudCard XML продуктов каталог, защото го надгражда, защото го отключва, защото ви дава възможност да правите всякакви малки промени, подмени, да имате XML фидове различни, генерирани за различни цели, а не един единствен заключен от платформата на CloudCard. Защото идеята ни е, че тази 2021 година е годината на отключването на CloudCard и даването на възможност за работа с външни платформи, с външни партньори, с външни програмисти, външни дизайнери и всичко това, което една Open SaaS платформа може да ви предостави. Каквато CloudCard всъщност започва да бъде именно от началото на 2021 с нашото API, с някакви други неща, но да продължиме, че това приложение е заместител на приложението CloudCard XML продукт в каталог, но с добавени допълнителни функционалности, които максимално да подобрят и улеснят работата на търговците. И разбира се, тук може да прочетете в тази статия много повече информация. Не се притеснявайте, ще ви изпратим тази информация и този апдейт за новата функционалност, която пуснахме буквално вчера. Ще получите на вашите имейли, тъй като не всеки ще успее да изгледа The Friday Checkout и това включване. Затова ние се стараем да ви информираме по всички възможни канали, за които вие сте се абонирали в съответно CloudCard. И преди да продължим с нашият основен гост днес, днешното събитие, нека да ви напомня да оставяте своите коментари и въпроси относно работата с Fulfillment, с доставчици, как се случват нещата, пощенски парични преводи и други неща в коментарното поле под това видео, което гледате в момента, колеги. Задавайте своите въпроси, а ние ще ги зададем съответно към нашия гост, заедно, за да може да отговорим заедно с него на тях на живо
в това предаване The Friday Checkout, което е създадено само и единствено за вас. И именно, защото ние правим всичко това за вас, искам днес да се включи с нас отново един от нашите колеги от Customer Success екипа Миню, който да ви представи поредната готина функционалност, която ние сме направили и по-скоро искаме да представим пред вас днес тук с това. Заповядай, Миню. Здравейте, тази вечер и от мен. Аз съм Миню от Центъра за обслужване на клиенти на CloudCard и тази вечер ще ви представя решението на един проблем, който в последно време притеснява нашите клиенти, а самото решение е супер елементарно. Ще ви покажа нещо, за което в последно време получаваме доста билети от нашите клиенти, и това е как можете да верифицирате вашия домейн в Facebook. Както знаете, ние разполагаме със следното приложение за Facebook Pixel и Dynamic Ads. То ви помага с един клик да генерирате вашия продуктов каталог и да го импортирате във Facebook и да почнете директно там да продавате. Много интуитивно е направено. Тук имаме подробно описание как се прави това нещо. Днес няма да мина през всяко едно от тези полета, просто искам да ви покажа нещо, което в последно време доста честен проблем сред нашите клиенти. Става въпрос, че Facebook изискват нов вид верификация с HTML код. Като влезете във вашия бизнес менеджер във Facebook, ще намерите къде е поставен този код. Просто после трябва да копирате това нещо, този код, като тук вместо тези цифри ще е написан вашия код и да го оставите в вашия магазин в полето за Custom CSS. Това е всичко, което трябва да направите. Може би трябва да изчакате. Тук сме написали, че обикновено става до 24 часа, но според Facebook може да трае до 72 часа. Това от моя опит мога да кажа, че е само в случаите, в които сменяте домейна, само тогава изисква повече време да бъде трябва цялата верификация. И надявам се, благодаря, разбира се, на Миню за неговото включване, както винаги супер полезен. За в случай, когато имате проблеми с Facebook, пиксели и всякакви други неща, чисто технологични, нашия технически сапорт е на линия, за да ви помогне вашия магазин винаги да работи като добре смазана машина, колеги. Затова и правиме и тези сегменти с нашия, отново пак да кажа, Customer Success екип, които да ви помагат, да ви разказват за различни функционалности, за които може би не сте се сетили, или пък ако сте се сетили, съответно пък не знаете как да ги ползвате. За тази цел има нашия Help Center, който ви показах и преди малко, говорейки за XML продуктовите фидове, така генератора на XML фидове, функционалността новата, която е на CloudCard. И съответно, преминавайки напред, тъй като има така, с един разговор днес е свързан с Fulfillment услугите, и бих искал да поканя на сцената с нас днес тук нашият специален гост Даниел Читюков от Big Arena. Привет, Дани! Привет, радвам се да те видя и да те чуя. Привет, благодаря ти за поканата. Както ти спомена на нашата аудитория, че на вашата аудитория по-скоро, занимавам се с Fulfillment, Big Arena, собственик на Big Arena Fulfillment Center за България. Да разкажа освен леко накратко какво е Fulfillment, предполагам, че твоите зрители, вашите зрители са наясно, но нека накратко... Ами не всички данни са наясно, именно за това идеята днес сме събрали, за да може да разкажем на хората, за да разберат малко повече като цяло за типа услуга, какво включва, какво не включва, за какъв тип търговци нали, в случая биха могли да се възползват, тази услуга би било смислено за тях да го направят, като разбира се бих искал да започнем с това, наистина както спомена и ти, да ни разкажеш малко повече за себе си, откъде си тръгнал, какво е Big Arena като цяло, ти как го виждаш, как си го представяш и какви услуги съответно предлага, преди да преминем към следващите въпроси. Да. Big Arena Fulfillment е една автоматизирана система, която автоматизира целия логистичен процес на един онлайн магазин,
Факт е, че половината работа в един онлайн магазин е свързана с логистика, с склад, с работници, с транспортиране на стоки до куриери. Това отнема изключително много ресурсно време за собствениците, управителите или за всички работници. Но това също така има много свързани проблеми, нали, грешни пакетирани пратки, спиране на система, нали, които са препятствия за един онлайн бизнес да работи както трябва. Поради тази причина се създадаха и тези fulfillment центрове в последните години. Това е един и Биг Арена е също такъв център, който изнася изцяло всички логистични проблеми и ги изнася в нашия склад. Как протича това нещо? Онлайн магазините си изпращат стоката в центъра на Биг Арена. Ние приборяваме стоката, заприхождаваме на складовете ни позиции. Винаги водим една актуална точна наличност, т.е. вие винаги онлайн магазина знае точно във всяка една секунда каква наличност има. И по този начин не е нужно да прави ревизии постоянни и да има поръчки, които не могат да се изпълнят. Това е изключителен голям плюс и може би повечето онлайн магазини знаят за какъв проблем става въпрос. Също така, как би станало един такъв процент? Защото е много странно, наистина повечето хора си казват, абе как ще се пратя стоката на някой си друг, нали? И той ще се грижи за нея, нали? Страх ме, не бих предприел такива рискове. Но истината е точно обратната. Истината е, че нашия софтуер е много по-развит от към функционалност за изпълнение на поръчка, колкото примерно може да си следи наличността и пакетирането на някой онлайн магазин сам за себе си. Защото ние обслужваме десетки, стотици онлайн магазини с различни, сегменти, в различни сегменти, с различни специфики. С различни нужди, да, като цяло, ако щеш, деца вика. Абсолютно, абсолютно. И поради тази причина ние имаме доста по-добра организация и наистина функция, която автоматизира процесите и собствените са по-спокойни. Те могат да се фокусират, знаеш, върху най-важното и това са маркетинг, това е подбор на стока, нали, това са ключови функции, в които онлайн магазините създават продажби, нали. А пакетирането и логистиката са постфактум. Това тоест, не трябва те да го мислят. Това представлява fulfillment центъра като цяло, така ли да разбирам? Това представлява, да. Добре, така като гледаме на вашия сайт Биг Арена Fulfillment, uh-huh. има доста различни услуги, освен uh-huh. fulfillment като цяло. Това всичко вие го предлагате, така ли? Търговия на дребно съм се занимавал още когато бях на 19 години. И да. Това е изключително ценен опит, който съм придобил в годините и знам какво е да си онлайн търговец. Изключително добре. И оттам тръгва идеята ми за fulfillment. Трупайки целият опит в вносове, в търговия на едро, в складиране, трупайки целият този опит, аз реших да създам компанията Биг Арена и да направим една услуга на всички търговци, които биха се възползвали и желаят да продават на българския пазар и не само на българския пазар. Ние вече сме в цяла Европа и цял свят. Да, заради това имаме и подобрения и допълнителни услуги. Да, освен че имаме fulfillment, ние имаме улеснение за счетоводството в чужбина, т.е. ние плащаме, когато даден онлайн магазин иска да продава било то в Румъния, в Гърция или в други, в Полша, ние имаме автоматизация на счетоводните процеси, които онлайн магазините не го мислят. Т.е. ние плащаме данъците, събираме наложите платежи, плащаме данъците в местната държава и им изплащаме всички останали събрани обороти. И така те продават в няколко държави без абсолютно никакви знания. Абсолютно никакви. Единствено работят с Биг Арена Fulfillment, продавайки в множество европейски държави. Нещо, което в момента абсолютно никой не може да предложи. Защо го предлагам? Да, защото съм минал през тези неща и знам трудностите на онлайн търговеца и знам как да ги автоматизирам за тяхно удобство, за да могат да се решават. Да, а знаеш, абсолютно разбирам. Знаеш, че най-важното, нали, целта на всеки, целта е да изнася и да се продава навън.
а пък трябва да имаме добри и удобни инструменти за да се случва това. Разбирам го напълно. Следващия ми въпрос към тебе е: какви са ползите всъщност от фулфилмента, именно според теб, ако трябва да изкараш една от всичките ползи или топ 3 ползите в случая на, нали, говорейки за тези неща като цяло, как ги виждаш според теб, кои са топ 3-те ползи за ползването на Big Arena от клиентите, от всички търговци, които в момента гледат това шоу на живо, в тази затворена група на CloudCard? Най-бързо и така най-интересно на пръв поглед би било, че са корейските отстъпки. Директно всеки клиент, който ползва нашите услуги Fulfillment, той получава големи отстъпки от куриерите, които по принцип се налага да имат поне 50-60-100 пратки на ден, за да ги достигнат. А така търговци, които стартират или са стартирали наскоро, а дори и големи търговци, ние даваме изключително големи отстъпки, които, честно казано, до голяма степен покриват цялата услуга на Fulfillment, разбирате ли? Тоест, Евгений, представи си, че цената за Fulfillment, за пакетиране и складиране струва цената Хикс, но ние отстъпката, да, която даваме от куриерските, е равна на тази цена Хикс, която те по принцип в момента нямат. И това става, честно казано, дори някои са напечалва от това нещо. Хем имат изнесен склад, забравят за склад, за работници, за инвестиции в склад, хем паралелно те получават пари заради големите отстъпки от куриерите. Което стана нещо много интересно. Втория голям плюс е, че работейки с Fulfillment Center, неимоверно този онлайн магазин е на една крачка, на една стъпка да продава в цяла Европа и в цял свят. Абсолютно. Единството, което му е нужно, е превод на сайта и маркетинг. Това не са неща, които са сложни. Нали? Те са ясни. Тоест, фактически това, което вие сте написали като крос-докинг, това ли е това, което е продажбата в чужбина, цяло транспортирането? Accounting in Europe, което го... Това го предлагаме за 4 държави. Това е напълна автоматизация, без абсолютно никакви знания. Онлайн магазините могат да продават в няколко държави. Румъния, Гърция и Полша към момента. Просто си пускат рекламите и продават. Ние събираме наложите платежи, плащаме данъците, счетоводни документи. Ние имаме местни счетоводители в тези държави. Ние се оправим с всички тези неща, но, нали, да не влизам в детайли точно процедурата, по която е клиент. Нали, хората могат да ни попитат и ние ще им разкажем. Значи Гърция, Румъния, Полша, покривате. Истината е, че да. Супер. Румъния, Полша и Гърция ги покриваме с тази услуга с счетоводството. А като Fulfillment Center, ние покриваме цяла Европа и дори и Щатите и други държави. Вау. Просто всичко. Да, абсолютно. Капацитет към момента е... Тук виждаме възможност за поискване на оферта директно. Точно така. Това и това имам и давате съответно, изпращате точна цена конкретно. Предполагам, изпращаме за точна цена. Точно, абсолютно. И тук говорим, всеки се задава параметрите, колко продукта има, колко, нали, продажби горе-долу реализира месечно. Ние правим една цена, една оферта, изпращаме абсолютно. Не отнема никакво време. В рамките на ден всеки клиент си получава една оферта и той си преценя. Като също е важно да посетят склада ни в град Пловдив, което е между другото извън Пловдив, по път за София. Много удобна локация. Готино място е, да. Идвали сме да си го видиме, тъй като и ние сме така партньори в това отношение. Ние сме като цяло. Абсолютно, абсолютно. Заедно изградихме автоматизация на процесите, на синхронизацията на системите. Именно знаеш... това ми се искаше да наблегнем по някакъв начин, да стигнем и до този въпрос, който би бил интересен съответно на нашите клиенти в момента, които гледат това шоу на живо. Да. И то е именно в посока на това да им разкажем... Как се случва? Как се случват нещата, да, какъв е процеса? Ще започна аз с бизнес процеса преди да дойде при вас. Искаш ли да ти после да продължиш нататък как се случват нещата? Окей, да, нека минем през един такъв процес как се случва, защото мисля, че е важно. Да, разбира се. Значи Fulfillment услугата, ако трябва да сме, нали, да сме конкретни и ясни за хората, Fulfillment значи изпълнение, нали, на български език, ако трябва да го превеждаме по някакъв начин.
означава обслужване, изпълнение. Което какво се случва? Идеята на цялото упражнение, колеги, е, както каза и разказа преди малко Дани, да закарате всички, цялата си стока, да я закарате в склада ни в Пловдив, което може да случи по няколко различни начина, където там се взимат едни палета, които са с ваши продукти, които са застраховани, винаги има камери, може да се гледат и така нататък, но за това ще разкаже Дани. Аз на 20 върна... камери. Да, ще се на върна на бизнес камери. Частта. На бизнес частта ще се върна преди да е actionable, нали, елемента, който ти ще разкажеш, Дани, в случая. Та това, което бих искал да кажа в случая, пак да кажа, е, че това, което случва, е следното. Имате вашия онлайн магазин в CloudCard. Той в себе си, вие сте качили N на брой продукти в този магазин. И съответно влиза ваш клиент във вашия уебсайт, избира си няколко продукта, вкарва ги в кошница, избира да продължи, извършва чекаута, т.е. завършва поръчката, The Friday Checkout сме все пак, нали, събитието така се казва, извършва чекаута и съответно тази поръчка влиза в CloudCard системата във вашия административен панел като изчакваща. Тоест поръчката в момента е изчакваща с всички продукти, с техните наличности и така нататък. Ако искаш, Дани, поеми от там сетне, за да дадеш пълния пакет, не само фулфилмента, кол-център, всичко остава, просто да разкажеш на колегите как се случва процеса след това, като влезе тази поръчка. Какво се случва нататък? Да, само да върнем една стъпка назад. Преди да... преди поръчката, да кажем, сте изпратили стоката в нашия склад с една проста заявка през софтуера, че изпращате вашите продукти, поеди колко си бройки, ние ги проверяваме. Ако нямат баркод, слагаме баркод, задължително наш вътрешен баркод, ако нямат, разбира се, и ги завеждаме по определени наши позиции, които, нали, определяме къде се намира даден продукт. И така, пристига поръчката в CloudCard магазина ви, с статус изчакваща, както каза Евгений. Тук вече имаме два варианта. Още на статус изчакваща, поръчката идва в нашия, софтуер. Ние виждаме, ако се нуждае от прозвъняване, ние имаме кол-център, който веднага се обажда, прозвънява клиента. Ние виждаме данните на клиента, виждаме продуктите, потвърждаваме ги. След като потвърдим или отбележим статус, че не вдига 2-3-5 пъти, това всичко го виждате, а ако потвърдим поръчката и клиента е окей, тя отива към следващата стъпка в нашата система, с следващата статус, очакване за генериране на товарителница и пакетиране. В този статус, в този момент, пратката ви вече се намира в пакетажната зона и очаква. Тоест, тази услуга, ако трябва да я кръстиме, тя се нарича фактически пикинг, нали така? Това е, ако трябва да си го представиме, да, нека да видим в случая дали можем да покажем някаква визуализация, дай ми само секунда. Имаме ли видео на сайта или? Къде да го намеря? Като цяло за склада, за пикинга, за такива неща, помня, че бяхме правили видео, ако не ме лъжи паметта. Просто да покажем как работят колегите. Добре. Чакай да го видя сега, да веднага, дай ми секунда. Между време, докато ти разказваш някакви неща, сега като ще го включа след малко, може да продължиш, ако искаш. Ето го и видеото едното, да покажем. Ето така се прави пикинг.
Вау! 7000! Пръскаш ми главата, човече. И това е само в българския, нали така? В този, който е в Пловдив. Кажи де. Вътрешни хора сме си тук, деца говориме, деца вика. Така че спокойно. Естествено, да. С перспективи, с любов, деца вика. Съвсем, съвсем скоро, деца вика. Как се казва това? Pick, pack and ship. Така ли? Това, са, това е услугата. Дани, само да ти кажа, че нещо имаме май проблем с звука. Нека да видим, я кажи нещо, да видим колегите, да ми кажат, че те следят в момента на живо как се случват нещата. Виждате ли? Чувате ли? Ами аз, според мене би трябвало да се чуваш, но не съм сигурен в момента аз, дали аз се чуваш добре. Или не. Не, ти ме чуваш прекрасно, ме, то е ясно. Да, смисъл хората, които гледат в момента, нека колегите пак да ми напишат дали се чува по възможност, а сега било окей. Окей, значи нещо е било временно, извинявай, Дани. Извинявай, че те прекъснах, може да продължиш, ако искаш. Дани, имаме пак някакъв проблем, много е странно, не мога да разбера какво се случва. Хората казват, че не ни чуват. Проба, 1, 2, 3, мене чувате ли ме? Дигам си ръката. Пишете, колеги, дали ни чувате. Мене дали чувате и после колегата Дани дали се чува. Ами предполагам, че е може би нещо заради това, че пуснах някакви видеа. Ами много е странно. Как да направим, че да те чуем? Мен ме чуват, да. Я пак, кажи нещо.
Не бе, аз те чувам през цялото време, аз проблем с звука нямам с теб. Ето, Георги казва, че Дани не се чува. Евгений, теб ти чуваме. Ех, колеги, нещо се предсъка. Добре, значи, Дани, ако искаш... Да бе, допреди да пусна видеята, нещо се чуваше, но нещо се предсъка. Ето се вика технология. Добре, Дани, ако искаш, аз ще те набера отново. Искаш ли? Докато чакаме Дани да се върне при нас, колеги. Дани, чуваме ли се? Аз те чувам, но въпросът е, че не те виждам. Ало, аз те чувам, Дани, чуваш ли ме ти? Ами да бе, ама не те виждам, приятел. Е, сега се връщаме, техническо прекъсване, кратичко от 30 секунди. Ето го Дани, значи все пак няма да имаме техническо прекъсване. Дани, нека да видим само дали се виждаш. Дай ми секунда. Да, както си и мислех, имаме Transform Set. Така. Добре, я говори сега. Чакай сега да те вкарам. Ето. Драги зрители, чувате ли ни? Я кажете сега дали ни чувате. Дори и двамата дали ни чувате. И мен най-вече, че явно тук е проблема. Чакам, аз тук така стоя на чат. Ето, чуваме се, имаме чуваемост. Имаме. Чакайте връзка, да пуснем тук някакво... Не знам, трябва да си сложа конфетите. Аз имам ини конфети, които да излизат на екрана. Обаче в момента благодаря, колеги, благодаря за включването с Тели. Нещо обаче ти става с камерата на тебе. Ето сега е наред. Добре, извиняваме се за това прекъсване. Дани, извинявай, че те спрях да говориш. Ако можеш да се върнеш една-две минути назад. Аз говорих за пикинга, говорихме за услугата Pick Ship and... Кога беше? Pick Pack and Ship. Pick Pack and Ship. Продължи от там насетне какво се случва с поръчката, как се случва за отстъпките, за които беше споменал малко по-рано в разговора. Да, връщам се една идея назад, но да кажем, че стигнахме до там, че когато влезе една поръчка в онлайн магазина на CloudCard и тя е със статус, най-радния статус на практика, тя пристига при нас, ние прозвъняваме, потвърждаваме, след това отива за пакетиране и изпълнение. След като се изпълни поръчката, тя достига крайния клиент, събират се наложените платежи, и получаваме статус приета пратка. Вие това също го получавате в онлайн магазина си, че тази пратка е приета от клиент. И следователно, ние от Bic Arena ви изплащаме всички събрани наложени платежи за този даден ден и тази дадена седмица. А за да се използват големите отстъпки, които даваме на нашите клиенти, всички куриерски пратки те минават по наш договор, за да използват директно големите отстъпки. И всички събрани наложени платежи се изплащат мигновено на договорен ден. Може да е всеки ден, през ден, всяка седмица. Това е всичко е абсолютно системно, софтуерно, така че няма пропуски от тази гледна точка и с много подробни отчети, изключително добре направено. Но нали, това вече може да се покаже и в действие, когато някой се чува. Абсолютно, да. Когато има интерес, деца вика, хора могат да тестват услугата. Абсолютно. Ако искаш, Дани, просто... благодарим Георги, благодарим Миро. Просто лудница е, когато работиш толкова техника. Ако ви покажа, що за техника има тук пред мен, ще ви заболи главата. Някой път ще ви покажа специфично и специално за какво става въпрос. Но Дани беше започнал да говори за тия неща, как се случват като цяло и за вашите отстъпки. Дани, може ли да ми дадеш така отправна точка, приятелю, според теб за кои бизнеси е подходящ фулфилмента и за кои бизнеси не е толкова подходящ фулфилмента, според теб лично? Защото според мен аз не виждам причина някой търговец да не се възползва и да не ползва фулфилмент услуга, при това, което може да прави е просто
да си вземе една маркетингова компания, да си вдигне онлайн магазина в CloudCard, да почне да налива реклама в CloudCard, да си вдигне фулфилмента в Big Arena и да седи и просто да гледа как поръчките влизат, обработват се и излизат. Буквално да си с кръстени ръце и само да прави пари. Само ще вметна, че имаме клиенти, които стартирали с... А така е, абсолютно. Имаме клиенти, които стартирали с един бизнес, в момента има 3 бизнеса, има 4 бизнеса, продават в... продавали са в една държава с един бизнес, в момента с 3-4 бизнеса и продават в няколко държави. И това го правят и продължават да имат свободно време. Имам предвид, като свободно време имам предвид време, в което да се инвестират, да търсят нови продукти, да си подбират маркетингови стратегии, нали, и да мислят перспективно за бизнеса си и как те да се развиват за следващите години. Защото от главата им цялата логистика отпада. Наистина е отпада. В Америка всеки преди да стартира онлайн бизнес, първо Евгений си търси fulfillment и тогава стартира. Ние ли да не знаем, бе, приятелю? В смисъл, какво да ти кажа? Не случайно, една от най-използваните услуги, приятелю, една от най-използваните услуги FBA. Fulfillment by Amazon. Не случайно нашият директен конкурент на световно ниво, тъй като ние имаме един конкурент, сериозен, в света, той се нарича Shopify. Не случайно Shopify в момента инвестират в разработка на fulfillment центрове. И ние самите, включително, както се вика, с ваша помощ и с нашото партньорство с Big Arena, правиме именно това също, само че на нашия регион и сегмент тук. На Балканите, в България и така нататък, за да дадем възможност и на българите да се докоснат не само до технология на световно ниво, каквато е CloudCard, но да се докоснат и, разбира се, до другите части от екосистемата, отново пак да кажа, които са с които да се помогне на бизнеса да порасте. Защото един бизнес, който е малък и среден бизнес, отново да се фокусираме на тези хора, които ни гледат, на теб говоря, да, конкретно в случая, не на тебе, Дани, на този, който ни гледа в момента, и Миро, и Георги, и Силвия, и всички останали, които са писали в чата. Колеги, това, което мога да ви кажа, че вие, заради забързаното ви ежедневие, заради това, че екипа ви е малък, че не разполагате с достатъчно финанси, не можете психологически да се отделите от процеса работния, за да мислите за това как да пораснете. Тоест, какви са правилните стъпки, за да пораснете в чужбина, в България и така нататък. Затова ние каним гости като Дани, който е днес тук, ето соча го Дани, това е Дани, който да ви разкаже за възможности, които са ефтини. Тази услуга, не си мислете, че защото ги правят Amazon и струват милиони тия пари. Дани, ако искаш, дай просто някакви груби цифри, просто нахвърли на хората, директно, за да не се притиснат. Да. За какво говорим? Дори ще ви кажа, че излиза наистина равно или по-евтино да използвате fulfillment, отколкото собственото си време и ресурс за това нещо, и склад и така нататък. Ще бъда много кратък, с кратки цифри. Склад на кубичен метър, около 15 лева на месец. Кубичен метър. И знаете ли, не се плаща въздух. Ние измерваме всеки един продукт, обема на един продукт, и го умножаваме по наличната бройка всеки ден. Днес, ако имаме 200 бройки, утре имате 100. На ден съответно втори, не плащаш за 200-та бройки, плащаш за 100-те. Софтуера го смята всеки ден. Абсолютно тази цена на склад няма кой да я бие. Разбирате, каквото и да вземеш, не може да имаш такава плътност на използваемост. Абсолютно невъзможно. Това е единия фактор. Цени за пакетиране. Нали? Най-скъпата част, която е колко ще ми струва да се пакетира. Ами, може да стигне... От 70 може да стигне до 30 стотинки на пакетиране. Зависи от броя на поръчки, но ви казвам от 70, 80 максимум, надолу стигаме до 30. А колко са отстъпките, които ползвате от куриерите? Ами те могат да стигнат, сега да не казвам, защото те всеки куриер са с различни видове проценти и така нататък, но са изключително големи. Примерно трябва да ползвате отстъпки, които клиенти биха генерирали при 100, при 10 000 куриерски сума 10 000 лева куриерски на месец. Ние ги даваме директно. Само да кажа отново на нашите зрители, които ни гледат в момента,
Колеги, задавайте своите въпроси, Дани, тук под този, това видео има коментарно поле. Всяко нещо, което ви дойде на акъл, задавайте го в момента. Дани е тук, за да отговори на вашите въпроси за фулфилмент услугата, за услугата доставки в чужбина, тъй като CloudCard в момента прави всичко възможно да ви даде нови инструменти, за да може да продавате в близките ни държави и да направите по-голям бизнес, интеграции с Fan Courier в Румъния, най-големия им куриер, с Mobile Pay, което е най-големия разплащателен метод в Румъния, с Scrooge в Гърция, с ACS доставчиците, с толкова различни неща, които вие ще започнете да виждате да излизат просто ей така във вашите административни панели в CloudCard, защото ние разработваме ежедневно нови функционалности за вас, за да може вие да сте по-успешни. Задавайте своите въпроси. Дани е тук, за да отговаря именно на тях. Не, че аз не бих могъл да отговоря на някой от тях, но все пак човек, като си вземе експерт, е хубаво да го слуша този експерт. Нали? Така че благодарим ти, Дани, че с днес отново. Нека да продължим. Просто как да кажа на хората, защото имаме доста хора, които гледат в момента, просто да зададат своите въпроси, защото със сигурност има някакъв въпрос, който им се върти в главите. Задайте го, ще им се отговори в момента тук на живо, колеги. Извинявай, Дани, продължавай. Да. Един много интересен момент е какво се случва, знаеш, онлайн търговията е много понякога, особено когато се рекламира във Facebook и Instagram, никога не знаеш какво ще случи на следващия ден. Нали? Един ден е слаб, друг е силен. Моменти има седмици, които са слаби, други са силни. И тук възниква въпроса как да си балансираш разходите. Защото когато си наемеш служители, ти им плащаш заплата независимо от броя продажби, които реализираш за даден месец или даден ден. Парите си върват. Това е. Разходът си е фикс. Обаче, използвайки Fulfillment, днес ако имаме 5 поръчки, разходът ще ти е съответно, да кажем, 5 лева или 3 лева. Защото си имал 5 поръчки да се пакетират. Ако на следващия ден имаш 500 поръчки, те си сигурен, че ще бъдат пакетирани на същия ден. И си сигурен, че си платил само за тези 500 поръчки. Което е в пъти по-ефикасно, отколкото да имаш заключен човешки ресурс, на който се плаща, независимо дали има поръчки, дали няма. Което води до една ефикасност в крайна сметка. Друго, което... Абсолютно, абсолютно, приятелю. Може би, преди да продължим нататък, би било хубаво да разкажеш за процеса. Какъв е процеса на започване на работа с Big Arena? Mm-hmm. Аз съм показал тук на екрана, нали, стъпките, които са, но първата стъпка е контакт. През CloudCard има как да стартираме такъв контакт от тези клиенти, които имат интерес. Правилно те разбирам? Точно така, да. Пуска се едно запитване в Big Arena, през Fulfillment страничката. След като се пусне запитване с дадените параметри, които ги изискваме, връщаме една оферта, ценова оферта, обсъжда се, анализира се, нали, и когато се анализира, вече се подписва договор. Подписвайки договор, следващата стъпка е една интеграция, която с CloudCard имаме. Евгений, знаеш, сме направили една много бърза интеграция, която в рамките на минути тя е активна. И щом стоката е пристигнала при нас и ние сме заходили, което между другото става много бързо. Днес казвате, че изпращате 50 артикула по 300 бройки при нас. До 48 часа тя е заприходена, подредена в нашите складови позиции и очаква новите си поръчки. Даже докато е изпращате към нас, през това време се прави интеграцията, която всъщност тя отнема, да не кажа, часове. Тя отнема часове и не ангажира никакви нужни умения на онлайн търговеца. Угу. Да. Да. Имаме въпрос, само да кажа, защото ми беше изключен микрофона. Ще прекъсна малко Дани, за да се отговори на въпроса на живо. За съжаление, не се е верифицирал човека с системата, затова не можем да видим кой е, но въпросът е много полезна услуга. А поръчките постоянно ли се обслужват и през уикенд,
празници и ваканция на търговците? Да, това е актуален въпрос. Всяка поръчка, която влезне във вашия онлайн магазин до 4, до 16 часа, тя бива пакетирана в същия ден и изпратена и подадена на куриера. Да. Което означава, че когато има празниците, самите куриери не работят, няма логика и ние да работим, защото това може да бъде изпълнена. Ние работим в празници, но това онлайн търговците не ги интересува. Ние работим само в случай, когато бихме искали да си подсигурим работния ден, всичко да бъде изпълнено на време. Да. Тоест в натоварен ден като понеделник, например покрай декември месец, ние нямахме нито една забавена пратка. Тоест имахме онлайн магазини, които пускат по 200, по 300 пратки на ден. Те бяха изпълнявани на абсолютно същия работен ден. Да, налагаше се ние да работиме през почивен ден, например да кажем примерно 3 януари имаха доста събрани поръчки за 4-ти, нали? Това са големи почивни дни, голям диапазон от почивни. Да, точно. Ние успяхме ние работихме на 3-ти, успяхме да пакетираме хиляди пратки, за да може всичко да си тръгне на 4-ти, първи работен ден. Абсолютно. И вие, само да спомена за колегите, тъй като ти, нали, спомена няколко пъти и така по по-различен начин го каза, ще го каза в абсолютно прав текст. Бик Арена имат специални отношения с доставчиците. Не говоря само финансови такива. Когато вие отивате като търговец в офиса на Еконт, седите и чакате на една опашка, която е клиентската опашка. Бик Арена не чакат на тая опашка. Нали така, Дани? Точно така, абсолютно. И поради тази причина имаме, това не го казваме официално по договор, но ние пакетираме пратки и до 5:30, и до 6 часа и ги изпращаме на същия ден. Но това е по-скоро, нали, това ще го забележите в процеса и на работа, но не го правим, не го гарантираме, но го правиме когато е възможно за вас. Дори до последния момент. Добре, имаме пореден въпрос, да, преди приема на стоката за приходяване и така нататък, всичките неща, които са процеса на комуникация, стартиране на работа. Другия въпрос е отново от човек, който не се е верифицирал, за съжаление не мога да кажа кой е. Как става изпращането на пратките? По-скоро въпросът е, сега изпращаме пратките с стокова разписка и касов бон. Но след като касовия апарат е при нас, как по-точно Бик Арена изпраща вместо нас? И как складовата ни програма е свързана с вас? Заповядай, Дали. Да. Ние работиме с куриерите, с договор пощенски паричен превод, което е ясно, че отпада касовия апарат по закон. Това е закон прият преди години, пощенски паричен превод ППП. Това е познато, нали, за България. Работейки с пощенски паричен превод, касовите апарати отпадат. Тоест, вие не е нужно да имате касов апарат и не е нужно да го давате на нас. Това улеснява работата, вашата работа, счетоводната работа, нашата също. Така че абсолютно никакъв проблем. Съвсем законно се събират наложените пощенските парични преводи. Еконт издава служебни касови бележки към крайните клиенти. Не само Еконт, нали така? Добрата новина е, че в случая, да, говорейки за възможността за работа с Бик Арена и с Fulfillment услугата като цяло, е, че вие разполагате с достъп до повече от един куриер на едно място, да, обаче. Абсолютно на едно място. Тоест, опцията да стартирате в която и да друга държава вече не е проблем. Вие не мислите с кой ще започна, как ще го започна, нали, какъв договор. Това го забравяте. Това е в общия договор и вие ги имат всичките куриери и в рамките на 30 секунди може да пуснете пратка за където си искате. Ма буквално където си искате. Супер. И това не подлежи на никакъв въпрос и никакво чудене и мислене. Просто пускате, ние изпълняваме, пътува се пратката, доставя се, събираме наложите платежи, ако е източна Европа, нали, както знаете, или на Запад, в повечето случаи няма наложени платежи. Абсолютно никакъв проблем. Другия въпрос беше свързан с... Може ли само да погледнем още веднъж? Първия беше свързан с уикенд, празници, ваканция на търговците.
Не, не, не. Последният въпрос се стоеше. С касови бон го отговорихме. Ми до сега се ги изпраща с толкова разписка и касов бон. Складовата програма. Да, складовата програма. Тоест, да, ние се интегрираме, работим с различни складови програми, тоест, ако не е само CloudCard отделно. Вие CloudCard, реално вие си имате интеграция с складови реално, програми. Реално, ако трябва да направим някакъв вид свръзка, да начертаваме една схема за пред случая търговеца, имаме търговеца, по-скоро ще го направя така, че да може ти да си ми отляво, т.е. да си ми отдясно. Имаме търговеца, да. Той е тук, на място на тази ми ръка. Главата ми е CloudCard, т.е. търговеца и неговата ERP система, складова система, е свързана с CloudCard, а CloudCard е свързан с Big Arena. Така че каквото се случи в ERP-то, се отразява в CloudCard. Търговеца, това клиента идва, поръчва си нещо от магазина. Това нещо се отразява и тук в ERP-то, ей тук, и в Big Arena едновременно. Се изписва стоката веднъж, когато е одобрена поръчката, че ще се случи от заря в админа. И се изписва тази стока и от складовата система, и от на Big Arena системата. И тази комуникация е двупосочна в тези платформи и системи. Абсолютно. И използвайки статусите, които споменахме за пакетирана пратка, доставена пратка, това са статуси, които се връщат към CloudCard и съответно към ERP системата, ако е нужно зададени статуси. Така че това е автоматизиран процес, абсолютно решен. Тук няма никакви, даже не подлежи на никакви въпроси. Това е нещо решено. Добре. Сега само да кажа нещо друго интересно е, че по-скоро тук, ако трябва да се включа, е, че имаме процеса по започване на работа, нали, ако трябва да го гледаме заедно с Дани, ние стигнахме до изпращането на стоката, за приходяването, така, това е финалният етап от процеса. Дани е тук вече и той би трябвало пак да ни чува. Това е финалният етап от процеса по започване на работа. Отнема обикновено не повече от 48 часа. Тоест, освен че услугата не е скъпа, което аз го разказах малко по-рано, реално и скоростта на започване не е нещо сложно. Не случайно CloudCard работи с Big Arena. С ето този човек, който в момента ми се пада ето тук някъде отдолу. Нали? Работиме с Big Arena, защото освен цената, която е подобна на CloudCard-ската, и скоростта на работа е същата като CloudCard-ската. Бърза работа. В CloudCard може да се случи и да се вдигне магазин за 24 часа, за няколко дена, за седмица. Много в много редки случаи отнема седмици и месеци. И това е в случаи, в които клиента не е, т.е. търговеца не е силно заинтересован често в това да вложи цялото си време и енергия в вдигането на онлайн магазина. С Big Arena предполагам, че е същата работа, нали така, Дани? Абсолютно, абсолютно. Единственият ключов момент е количество стока, която се изпраща поначало към заприхождаване към склад. Защото факт е, имаме и клиенти, които пристигат тук с цели контейнери, т.е. директно контейнери от чужбина или камиони от чужбина директно пристигат при нас. Ние ги разтоварваме, броим. Знаете, това е доста ангажираща работа. Например, да приборим около 30 000 единични бройки. Ужас. За които ние... Ужас. Да, абсолютно. Абсолютно това го правим. За които ние после гарантираме, че те са тук и налични. И ако нещо липсва... Е, много ясно. Ние... Все пак ги застраховате тия неща. Няма как иначе. Абсолютно. Абсолютно. Нещо липсва ли после. Ние отговаряме и директно, ако има някакъв проблем, ние ги плащаме тези неща мигновенно. Затова казвам, че може да отнеме 2 дни. Понякога, когато стоката е малка, нали, и се зарежда по-често складани, тогава това става и за часове, за прихождаването и за стартирането. За кои търговци, между другото, говорихме, е подходящо? Това е много удачен въпрос, нали, които хората могат да помислят. Да, аз пак ще да го повдигна така или иначе. За кои бизнеси е
по-подходящо да, филмата според тебе, какви типове бизнеси обработвате в момента, които са ви по-честите клиенти, така да го кажем, и какъв тип бизнеси по-скоро не е хубаво да си да се възползват от филмата, което пак да кажа, от моята къмбанария, честно да ти кажа, не се сещам. Освен автомобили да продаваш, нали, които все пак на обемно тегло са бая обемнички, нали? И някакви огромни такива мебелни някакви неща, тип IKEA, не се сещам за нещо, което реално да иначе да ти пречи ти да продаваш чрез възможността за фулфилмент. Магазини, които не са удобни за фулфилмент, са персонализации. Неща, които се поръчват и те първо се персонализират. Тип тия тениски и такива чаши и такива неща, това имаш предвид. Точно така. Освен ако се не са нещо фиксирано, но когато клиент се купува, да, не... персонализиране говорим за щампа, нали така? Не просто да си избереш цвят от червена, синя, зелена, което го върши всъщност клауд карти, системата на ERP-то и така нататък. Това не е персонализация. Просто да споменем. Това не е персонализация. Точно да, да кажем на хора, защото те не винаги знаят какво има се има предвид случая. Да, това в случая са къстъм текстове, което да пише на данни на тениска или на кълъв на телефон и такива подобни неща. Други случаи, в които не е удобно да се ползва Fulfillment, е когато имате недобро съотношение брой продукти и брой продажби. Говорим, например, давам един пример, ако имате 3000 продукта, различни SKU продукта, 3000, но имате да кажем около 200 продажби на месец, съотношението не е много добре балансирано и когато става въпрос за евтини стоки, може би това няма да е много ефикасно. Защо? Защото при нас всяка позиция, всяко скус има позиция, специална позиция, която видяхме на клипчето по-рано. Евгений от ДВ беше пуснал едно клипче с едни специални кутийки и позиции. Те струват стотинки на месец, но които се оправдават със сигурност, но когато няма продажби в дадени артикули и се продава веднъж на 5 месеца, тогава това не би било много ефикасно, защото взема, която не може да се избие самата продажба. През самия продукт не се продава и съответно няма ефикасност. Тогава не е ефикасно. Но във всички останали аспекти смятам, че е по-евтин вариант, отколкото да си имат собственост, която собствени служители. Викам, абсолютно. Винаги може да си говорим с тебе ужасно много, но напредваме с времето. Ако има последни въпроси, моля задайте ги тук отново в коментарите, за да може с Дани да ви отговорим. Има някакви по-дребни неща, които моя екип така не че отговаря. Междувременно, докато изчакваме за последен коментар, да ти задам, естествено, така, ти загадна някои неща, но да ти задам така един въпрос, който се задава винаги, когато се прави такова интервю по някакъв начин. Какви са твоите нови творчески планове, както се казва? Демек, какви новости в компанията или нещо интересно, което би искал да споделиш с нас? Шегата на страна, разбира се. Да ни споделиш, за да се така ентусиазират още повече хората да искат да работят с вас. Разкажи отново пак за държавите, за всички неща, които правите. Защото според мен е супер яка услуга като цяло. Много готина, много достъпна и буквално абсолютно. един търговец може да седи и да печата пари просто е така, когато си върже маркетинга с CloudCard и с фулфилмента и просто да седи и да чака и да гледа и да се кефи на резултатите, които прави. Абсолютно и не само и да мисли за нови перспективи, за нови продукти, за нови стратегии, защото по този начин онлайн търговец има свободното време да го направи. Благодарение на нашите клиенти и нови клиенти и сегашни клиенти ние създаваме нови проекти за компанията, които да помогнат още повече на онлайн магазините да се развиват и да развиваме и нашите системи. Да, какви са плановете ни? По принцип много не обичам да говоря за нещата, които са в кухнята и които планувам да направя. Може би съм такъв човек, но те са сигурно... Ама загадни ги само, не е казано да казвам да разказваш всичко в детайл, гати ми, да? Да, мога да ги загатна и тя е една свързана с една така много добра логистика в може би в много
континенти са в затворен кръг, т.е. без аутсорсинг, нали, работейки само с Cloud Cards-Big Arena, да имате стоката си налична в много различни държави и континенти. И да, можейки да продавате всякакви неща с различни етикети на местно ниво, които да се печатат на продуктите ви точно когато излизат от склада, не предварително, които са много ценни, гъвкави неща, и хранителни магазини, които обслужваме и започваме да обслужваме активно. А което знаеш, Евгений, че да обслужваш хранителни магазини с годност и така нататък е нещо много специфично. Това е направо умопомрачително сложно като цяло и наистина, ако успеем да го предложим заедно и отново пак казвам, подкрепено със силата и с това, което се изгражда като Fulfillment Center на Big Arena, това и големите доставчици, дето се вика в България, просто не предоставят такава услуга. И не само в България, и в чужбина, разбира се. Но наистина в момента се търсят подобни услуги и аз съм изключително доволен и радостен, че имаме възможност да работим с такива експерти и професионалисти като Big Arena. Последен въпрос от колежката Таня Марчева, която разбира се е част от нашата, така, от нашето семейство на успешните онлайн магазини на CloudCard, и ни е задала последния въпрос, който ще пуснем за днес, просто няма да ни стигне времето за повече. Задължителна ли е ERP система, т.е. складова система? Някои ги наричат WMS, Warehouse Management System, други ги наричат ERP система, за да работим с вас. Т.е. не с нас като CloudCard, защото те с нас може да си работят и без. Въпросът е с Big Arena като цяло. Ако магазина хората е в CloudCard? Абсолютно не е нужда да имате ERP система. Това не е нещо, което ви е нужно. Абсолютно всички статистики и личности и така нататък, те са от една страна и в CloudCard, и също и в нашия софтуер. Те се съхраняват и време с отчети, с задни дни. Всякакви функции, пак ще споделя, и CloudCard, и Big Arena развиват своя софтуер и поради тази причина сме много гъвкави да предоставим всякаква нужна статистика или всякакви нужни доработки във всеки един момент за всеки един клиент, което ни прави изключително гъвкави и ценни като компания и като софтуерни решения. Софтуерна така, колаборация, че... да го наречем също. Абсолютно. Това е най-ценното, Евгений, и ти го знаеш, че поради тази причина ние сме много гъвкави и CloudCard и Big Arena да предостави решение за всеки един проблем по всяко едно време и не разчитаме на никой освен на себе си. Аз искам да завършим последно с нещо, което има написано на сайта на Big Arena, което изключително много е близко до нашите сърца. В CloudCard ние го казваме постоянно по нашите срещи и където ни се появиме по разни телевизии, радиа и тем подобни. Най-отдолу е написано на страницата какъв е процесът по започване на работа с нас. Заедно можем повече. Очакваме ви. И мисля, че това е един хубав завършек. Дани, ето, абсолютно. И Таня казва: абсолютно. Много благодаря. Радваме се, че сме успели по някакъв начин да отговориме на въпроса, Таня. Благодаря на всички, които участваха в днешното събитие. Бяха редом заедно с нас. Дани, финални думи, ако искаш, заповядай. Благодаря за разговора. Надявам се, че беше ползотворен, че отговорихме на въпроси, отговорихме за решенията, които предлагаме, CloudCard, Big Arena, възможностите, които предоставяме на търговците да се развиват, и надяваме се за така едно благоприятно развитие в бъдеще за всеки от нас. Благодаря ти, Дани. Благодаря и на вас за поредното включване в The Friday Checkout, шоуто за електронна търговия, в което вие, нашите търговци, сте в центъра на събитията и успявате да се докоснете до най-добрите експерти, най-новите технологии и да си говорим с вас да в теми, които ви интересуват именно вас, да отговаряме на вашите въпроси на живо. И това се случва всяка една седмица в петък, точно в 5 часа. Сте добре дошли
и нека да си говорим за електронна търговия, да правим по-голям бизнес, повече бизнес, повече продажби и бизнеса ни да расте нагоре. Благодаря ви за включването, пожелавам ви прекрасен уикенд и до следващия петък, когато ще си говорим и ще се видим отново с вас и поредните ни готини гости, с които вие да вземете участие и да си говорим на темите за електронна търговия. Благодаря ви, колеги, за мен беше чест. До скоро!